Много отбори се борят за първото място, но по пътя към постигането му трябва просто да печелиш всеки матч. Нищо друго не бива да ни интересува. Ако сравниш сегашното качество в съблекалнията с това от предния сезон и предходни такива, каква е ситуацията? По-големи ли са шансовете за успех сега? Мисля, че най-важното е желанието, енергията, вярата, качеството е там, имаме го. Просто трябва да вярваме, че можем да победим всеки. Не е важно кой отбор е по-добър, миналогодишния или сегашния. Просто трябва да започнем да вярваме, че можем да победим всеки. Дори факта, че пропуснах много, видяното през тези три седмици ми показва, че ние имаме нужната класа. Не ни липсва такава.